Здравейте, добре дошли в новото видео. Днес си поговорим за тренировъчния стимул. При известно време бях записал едно видео, в което ви казах за три неща, които могат да ви саботират във вашите тренировки. Ще бъде линкнато тук. Накратко, там си говорихме за подбора на упражнения. Как няма най-добри упражнения за всички, има най-добри упражнения за мен, за те, за кучето ти, за кучето ти дори. Как количеството обем винаги е по-зле от качеството на обема, тъй като много често хората правят безбройно много серии, местики един товар, но също време не могат да предизвикат достатъчно напрежение в мускулите. И третото нещо, което си говорихме там, беше, че липсва план за прогресия. Днес ще допълним това видео, като ще си поговорим за тренировъчните стимули. Какво имам предвид? Ами, откакто в България навлязаха така по-научно обоснованите методики, хората се разделиха на три типа. Първият тип, общо взето, традиционно отхвърля всичко, което не им изнася и не им е ясно. Пълно разбираемо, няма да им се сърдим. Вторият тип бяха хора, които веднага се хвърлиха в тази сфера и са супер доволни. И третия път тип са хора, които постоянно преследват оптималната тренировъчна стратегия. Кое е по-добро? Цяло тяло или горна-долна? Push-pull-legs или push-pull? 6 тренировки в седмицата или 4 тренировки в седмицата? 20 серии за бицепс или 8 серии за бицепс? Тези хора постоянно търсят най-оптималния режим, най-добрата тактика, но доста рядко я прилагат със себе си. Ако вие сте човек, който има проблеми с намирането на тактиката, в описанието може да видите начин, който аз мога да ви помогна. Та, във връзка с тези хора, днес искам да си поговорим за тренировъчния стимул и как той може да повлияе на нашите резултати. От тренировъчен стимул днес обаче няма да си говорим за механистичния стрес, тъй като съм записвал доста клипове по темата. Ако не сте ги гледали, сега е подходящ момент да го направите. Днес ще си поговорим за нещо по-различно. А именно това, че има доста тренировъчни стимули, които предизвикват различни адаптации в нашите тела. И по този начин ние можем да постигаме желаните резултати по възможно най-лесния за нас начин. Какво имам предвид? Ами, да вземем така едно по-глобално сравнение. В смисъл, да вземем най-добрите от най-добрите хора с мускули, състезателите на Мистър Олимпия. Ако разгледаме тренировките, примерно на Арнолд Шварценегер, Дориан Йейтс, Рони Колман, да кажем последните пичове, Фил Хит, ще видим, че те нямат нищо общо едни с други. Тук обикновените хора, които искат да ти кажат, че ти нищо не знаеш, но не могат да те оборят, казват, че всичко е строго индивидуално. Всичко е строго индивидуално е един така доста общ термин, който хората използват, за да излязат от положение. И докато да, нещата са индивидуални, те всъщност могат да бъдат и части обобщени под някакви критерии. Затова и сега ще ги разгледаме като обобщени. Например, Арнолд Шварценегер е тренирал с супер голям обем, въртял е мускулните групи 3 пъти седмично и е правил мега много серии на седмица. Дориан Йейтс, нищожен обем, мега голям интензитет. Рони Колман, супер много интензитет, среден обем. Фил Хит, тренирал е и тренира основно на машини, защото смятате, че така е по-безопасно за него. Какво ги обединява тия хора? Ами всичките са елита на бодибилдинга
и всичките са невероятни генетици. Не можем да кажем, Рони Колман е генетик, но Фил Хит не е. И Фил Хит е генетик. Всеки по-своему, но всичките са генетици, примерно. Рони Колман или Хени са били 8 пъти мистер Олимпия, но Дориан Йейтс, който е бил 6 пъти мистер Олимпия, примерно, е вдигнал стандарта на бодибилдинга и с неговите тренировъчни методики. Арнолд Шварценегер е бил 7 пъти мистер Олимпия, бил е много по-малък от, примерно, Рони Колман, но пък Арнолд Шварценегер е бащата на бодибилдинга, на модерния бодибилдинг, бих казал, или дори на модерната фитнес индустрия. Не. Той е бил лицето дълги години. И докато преди него е имало хора като, примерно, Юджин Сендол, те са били атракции по цирковете. Не знам дали знаете, но при зората на Арно, наградата на мистер Олимпия е била или 1000 или под 1000 долара. В момента е 400 000. Така че, нали, всеки от тези хора с своите резултати е стигнал до върха за времето си. Какво ние можем да научим от това нещо? Ами, няма конкретно една най-оптимална стратегия или сплит. Но има тренировъчни стимули и ние можем да ги използваме така, че да работят за нас. Например, когато нашето тяло се е наситило от голям брой тренировъчен обем, както са примерно тренировките, които доста често се промотират от Renaissance Periodization, където ние всяка седмица вдигаме броя на работните серии, докато стигнем до нашата пикова седмица и след това правим деволт и връщам от начало, то просто можем да сменим стимула вместо да правим деволт и тялото да се настрои към новия стимул. Когато то се нагласи към новия стимул, който примерно може да бъде тактиката на английските бодибилдери в днешно време, както са примерно методиките на Джордан Питърс, който имаш един топ сет, 4-6 повторения до отказ, после гониш втори сет, 9-12 повторения, пак до отказ или близо до отказ, с много по-малък обем за серия, ти сменяш тренировъчния стимул и макар тялото да не е в дилоуд, то му трябва време да се настрои и да се адаптира към този нов стимул. В процеса на тази адаптация то прави необходимите промени със себе си, тъй като, нали, ние го изкарваме от хомеостаза. Когато това свърши, ние можем да пробваме някакъв друг стимул, който примерно да бъде методиката, която промотира мено. Цяло тяло 6 пъти седмично с процес на авторегулация. Нали? Стигаме до момент, в който вече не можем да прогресираме, отново сменяме стимул. Сваляме частотата, дигаме обема. И по този начин, сменяйки тренировъчните стимули, предизвикайки отделни адаптации в нашето тяло, ние прогресираме като напреднали. Елементарно лъцън или не ваш. Но въпреки това, това е един добър начин, в който ние дългосрочно можем да стигнем от тук до тук. Макар да сме тренирали от доста време, да сме напреднали, по този начин ние избягваме платото. Естествено, ако ние сме начинаещи, то тялото ни може да поеме една идея малко повечко различни стимули по едно и също време и всякакви такива настройки не биха били чак толкова ползотворни, но това няма значение, защото както не сме начинаещи, то в един момент ние ще напреднем и пак можем да се възползваме от това нещо. Идеята на това видео е да ви покажа, че има много начини, по които вие може да си постигнете целите. Нещата, които вие правите от днес до края на годината, не е нужно всеки ден да са прости и трудни, както казва един мой познат, нали, неговата методика е такава. Те могат да бъдат прости и трудни за 2 месеца, после могат да бъдат сложни и лесни за 2 месеца, после пак да станат прости и трудни. Ние през тези периоди да генерираме нашето тяло да се адаптира и надгражда. Тъй като знаете ли какво,
съществува това животно като силов трансфер. Вие сте силни в клека с штанга, после ще бъдете силни в лек прест и хакен клек. Съответно, ако вие станете силни в лек прест и хакен клека и сте клякали с штанга, но сте спряли примерно за месец, то знаете какво? После няма да се върнете на 60 кг клек, ако преди това сте клякали с 200, примерно се върнете на 170. Обаче, вие от 170 до 200 ще предизвикате нова адаптация на тялото си и ще продължите да прогресирате чисто физически, защото името на играта е хипертрофия. В случай, че не е хипертрофия, то продължаваме да правим само единствено базови движения и ги суплементираме с така наречените аксесуарни, които се сменят в различните периоди. Надявам се това видео да ви е от полза. Ако е така, може да ударите по един лайк по-надолу, да цъкнете на абонамента с камбанка, пишете първи коментар и ще се видим в следващото. Чао!